Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Днес започваме с 15-секунден късометражен филм на тема Земята и хората. Ако не сте сигурни, ще обясня. Докато две деца в ролята на бъдещето си играят на площадка, на фон, в ролята на онзи, който им го отнема, един багер изкоренява цъфнала джанка. В ролята на цял един свят. Продължаваме с темите и гостите ни днес. Социална мрежа, очаквайте! Как нездравите отношения между майка и дъщеря могат да повлияят в живота на момичето? Консултантът по позитивна психотерапия Станислава Азова Ава с най-фрапиращите случаи от практиката си. Как да се справим с пролетната умора и обострящите се в този сезон депресии? Ще окаже ли влияние лятното часово време на хората с психически проблеми? Дискусия в студиото. Кой е най-лесният начин за изучаване на чужди езици и в кои други области може да се прилага? Специалисти обясняват комбинацията между педагогика, психология и изкуство. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Най-важната връзка в живота на всички нас е тази с майката. Проблемните отношения затрудняват всички останали контакти в живота ни. Днес с реални случаи от своята практика при нас е Станислава Азова. Добре дошла. Преди това да кажем... Да кажем на нашите зрители с общи усилия новото, което им предлагаме, новото начинание на Ава и на социална мрежа. Ако имате конкретни казуси и въпроси за разрешаване, отговори, които очаквате, а пък ви е страх да стигнете до кабинета на психолога, ето е, Ава е тук специално за вас. Може да пишете на лично съобщение на страницата на социална мрежа и ние ще отговаряме на вашите въпроси. Анонимността ви е гарантирана, нали така се казва? Абсолютно така, да. Това ще бъдат един нов проект наш, в който тези въпроси, които всички ние имаме по един или друг начин, но се страхуваме да зададем или ги задаваме на така в повече случаи на неподходящи хора, като наши приятели, наши близки, роднини, но не можем да получим адекватен отговор, просто защото погледа на специалиста и погледа на всички останали е различен. В крайна сметка, когато ни боли нещо в тялото, ни отиваме на лекар, нали? Не питаме нашите близки какво точно да си... Питаме и близки, питаме и във Фейсбук, и по форумите. Ако си взел първо мнение от Google, второто трябва да е от Yahoo. Да? Медицинско, да. Да. И проба, грешка, проба, грешка. Така, че... Накрая сам си ставаш специалист. Но да, ако все пак решите, ние сме тук за вас. Добре, много хубаво. Сега, майка, дъщеря. Най-специфичните, най-важните, най-амбивалентните връзки, защото ние това са жените, които са ни дали живот. Ние прекарваме 9 месеца в техните тела и сме абсолютно симбиотично свързани с всяко нещо, което майката чувства, мисли, преживява, с всичките нейни вътрешни драми и радости също така. Дори тя самата да не знае причината на тази, да кажем, драма, детето винаги усеща. И то се в този вътреутробен период се създават едни отпечатъци за това дали света, в който то ще се роди, е безопасно място или едно хубаво място. И това е през емоциите на майката. Това е много важна връзка, освен това, за нас, защото всъщност тя е първия образ на женствеността, на тази архетипна женска енергия и женско присъствие, раждащото. И всъщност, когато ние вече сме се родили, когато започваме така да разбираме, че ние сме един човек, нашата майка е друг, т.е. да отделяме нас от нея,
Тогава всъщност разбираме, че тя е нашия, това е женската фигура в нашия живот. Женската фигура, от която ние или ще бягаме, или ще се стремим. Тоест, или ще отхвърляме, или ще искаме да имаме в нашия живот, според отношенията, които, разбира се, имаме с нея. Това е и за мъжете, и за жените. Но за жените е особено важно, защото ние трябва да припознаем тази женска енергия, да се идентифицираме с нея, за да можем да живеем живота си в качеството и в същността на жената. И ако тази връзка в началото по някакъв начин е била компрометирана, ние цял живот живеем с едно такова, с една празна перспектива за тази женственост в нашия живот. Осложнява се процеса и от това, че ние като цяло нямаме някакъв модел на женственост, към който ние да се стремим. Така както, примерно, и при мъжете. Мъжът трябва да е герой, мъжът трябва да е силен, мъжът трябва да може всичко, той трябва да е победител, той трябва да е завоевател, той трябва да сътворява в материята неща. Тук някакси образът е по-ясен. Докато женския образ е леко размит, защото тези жени или са били притежавани, те не са били личности, те са били просто трофея на мъжа, с който той да се окичи. И тяхната ценност е била единствено в това те да раждат. И когато една такава памет се натрупа в нашето несъзнавано, всъщност става още по-трудно. Затова точно какъв тип жена аз трябва да бъда и какво всъщност е да бъда жена. И много мои клиентки сме водили този разговор. Една от най-голямата трудност за тях е да идентифицират себе си какъв тип жена искат. Много от тях всъщност стават двойните. Т.е. те се идентифицират повече с мъжката енергия, защото това е енергията, която на тях им дава сила, дава им независимост, дава им свобода. И те се идентифицират с тази мъжка енергия, но в един момент тяхното женско тяло и тяхната женска чувствителност и емоционалност започва да страда, защото тя е невидяна. Тоест, те стават много повече мъже, отколкото мъжете. И такъв тип жени, в психологията ни ги наричаме кастраторки, защото тези жени влизат в живота с една воинствена енергия, с това, заставайки до мъжа, те да се конкурират с него, да бъдат по-добри от него, да бъдат по-знаещи от него. А това в един момент, дори в нашите партньорски отношения, става изключително трудно и за партньора ни, защото той реално започва да живее с мъж, т.е. мъжка енергия и мъжка енергия. И тогава това, което стои пред нашия партньор е пък всъщност дали пък той да не се отдели малко от тази мъжка енергия, той да стане малко по-пасивен, за да остави на жената активните действия. Но в тези неравнопоставени, тези с връзки с обърнат знак, всъщност и двамата партньори страдат, защото жената страда от това, че тя не може да влезе в тази това женско присъствие. Мъжът също страда от това, но за да има баланс в тези отношения, колкото и да са през раните и през болката и през липсите, всъщност ние негласно започваме да правим това, което трябва, за да може тази връзка някак си да бъде балансирана. Добре, и сега да ни кажеш няколко случая от момичета, които идват при тебе и нещата много ясно и конкретно се завъртат около майката. Първият най-фрапиращ случай, с който аз се бях сблъскала и който беше наистина за мен граничеше с абсолютна несправедливост и подложа на съмнение това, което винаги се казва, че любовта на родителите е безусловна към техните деца. Това беше едно момиче, което всъщност беше трето дете в семейството. И тя от малка е знаела, че тя е родена, за да гледа майка си и баща си. Тя нямаше право на свой живот или имаше право на толкова, доколкото да бъде в услуга на нейните родители. И когато тя дойде при мен... Това е казано директно от... Това е казано директно. Аз наистина не можех... Някакси изпитах много голяма тъга и много гняв
как въобще това може да се случва в едни такива в едно съвременно общество, защото в крайна сметка, да, тези такива случаи има в историята, когато се движим назад във времето, но в нашето съвременно общество аз не можех да повярвам, че все още има такова разбиране за предназначението на нечий живот. И тя дойде в момента, в който беше срещнала момче, с което искаше да бъде, но в нея имаше много голям конфликт, защото от една страна е дълга към нейните родители, от друга страна е любовта към този мъж, с който тя искаше да свърже живота си. И пътя, който изминахме с нея, беше много драматичен за нея, защото тя трябваше да разбере, т.е. в нейната представа трябваше да се сложи един друг отпечатък, че всъщност нейният живот не е в услуга на нейните родители. А напротив, тя има право на своя живот. И всъщност това беше една категорично нарушение на един от законите на любовта, който е изведен от Хелингер, че всъщност децата дължат на родителите си единствено и само благодарност и почет и уважение за това, че те са дарили живот на децата си. Но те не са длъжни с нищо повече. Тоест, това е единствената връзка, в която родителите дават повече на децата си. И децата връщат този кармичен дълг към своите родители в момента, в който те самите станат родители. Тоест линията е винаги права. Не е даването и получаването, не е в кръг, а е по-скоро аз давам и след това този, на който съм дал, т.е. на моите деца, те ще дадат на техните деца. Това е единствения дълг, който се връща по този начин. И всъщност на ней беше много трудно да се справи с това, защото представяш ли си какво се случва в емоциите, в тялото и въобще в вътрешния свят на човек, който знае, че неговото предназначение е да се грижи за майка си, за баща си, когато те устареят и не могат да се грижат. Тя нямаше право, да, тя не е имала право изказано, че тя може да учи каквото иска, да си има свой живот, да си има свой път, да има право на семейство, да има право... Тоест, тя имаше право на семейство, но при условие, че те живеят при нейните родители. Тоест, всичко, тя има право на всичко реално, стига това да не нарушава нейния дълг, който тя трябва да изпълни към своите родители. Впоследствие този дълъг процес лично за нея, през който тя премина, и благодарение на нейния мъж, който така беше много плътно до нея и така не даваше и сила, и даваше и любовта си, за да може тя наистина да осъзнае, че тя е обичана не защото е длъжна да прави нещо за някой, а тя е обичана, защото има право да избере къде да бъде и през тази призма да продължи живота си с него. И всъщност този човек и беше много голяма подкрепа. За да премине през този... Добре, тя преминала през това. Родителите ми е интересно как приеха. Предполагам, че не са били особено доволни. Имало ли ултиматуми от тяхна страна към нея? Да, защото всяка една система, която функционира по определен начин, в момента, в който някой от елементите на системата тръгне да прави някаква промяна, цялата система се срива, просто защото с едното движение на единия, тези връзки, които са били направени така във времето назад, всъщност те се прекъсват. И всеки един от елементите изпада в едно такова състояние на вакуум, в което трябва да се пренареди системата. И много често, тъй като те нямат стъпки, в които и нямат начин, по който да се свържат по нов начин, системата като цяло се опитва да завърне този, който е направил крачетата, да го върне обратно в системата, за да се запази това статукво, в което те са свикнали. Нейният път премина през това тя да изкаже и гнева си, и болката си, която и разочарованието от това към своите родители, но в същото време и да може тя за себе си да признае, че те толкова са можели. Да разбере, че всъщност това, което те са правили с нея, това, което някой друг е правил с тях, и тя просто няма друга перспектива. И когато всичките тези този гняв, тази болка са изказани,
се прави един стъпков модел на ново свързване с тези родители на детето. И всъщност при тях, да, в началото имаше голям взрив, имаше отхвърляне, имаше заплахи, но в един момент системата така се пренареди, че те самите разбраха, че това, че тя иска да има свой живот и то не е задължително тя да бъде непрекъснато до тях на една ръка разстояние, всъщност не прекъсва тази линия на любовта, която винаги присъства в нашите отношения с нашите най-близки. Тоест това, че аз не те виждам и че не живееш с мен, не означава, че нашата любов спира да тече. Напротив, връзката просто става по-различна. Тоест дали ще си чуваме два пъти в месеца, дали ще си ходим на гости, но така цялата система започна да се пренарежда по един нов начин. И всъщност самите родители разбраха, че това е един модел, с който те самите са свикнали да живеят, защото това на тях също им е било казвано. Може ли такъв тип родител-майка да се определи като обсебващ? Защото предполагам, че има различни случаи, в които последствията са сходни, нали? Да, това от една страна може да се нарече обсебваща майка, но от друга страна това е вследствие на нещо, което е културално отвън наложено. Да. Нали, това не е необходимостта на майката, която да става обсебваща спрямо детето. Пак е форма, да. Но случаите, в които майката е свърхобсебваща, това са случаите, в които майката е нещастна в свързването с мъжа в живота си. И когато детето се роди, всъщност тя пренася цялата тази така наречена либидна енергия, с която ние имаме, тя е внася в отношенията с нейното дете. И в този момент партньора става излишен, защото тя цялото внимание, грижа, любов и абсолютно всичко, от което тя самата има нужда да задоволи в себе си като потребност, тя го инвестира в това дете. И всъщност тя може да е свръхгрижовна, тя може да е този тип майка-квачка, в която да бъде много грижовна, винаги присъстваща за детето, но в крайна сметка, когато ние сме свърхинвестирани в това дете като майка, като родители, детето започва да усеща в един момент една свърхтежест, защото подсъзнателно такъв тип майки започва да натоварват детето с отговорността за щастието на собственото си щастие. А това не може да се случи, защото детето не идва за да прави родителите си щастливи. Детето си идва с своя собствен път, със своя собствена мисия и то идва с това да продължи един род, да изчисти. Да, много пъти нашите деца изчистват и ние като деца на нашите родители изчистваме едни кармични линии в нашите родове, но ние също така си имаме и наша лична карма, наш път, който родителите трябва да ни дадат право да имаме. Когато майката е обсебваща, тя може да бъде от една страна майка-квачка, което е по-лошия вариант, защото детето в такъв случай много по-трудно може да се отдели. Да. Защото през прибата на това тя ми е дала живот, тя е дала живота си за мен, а дълга, който такъв тип отношения слагат върху плещите на детето, е много по-тежък. И детето не може да направи тази крачка на отделянето през гнева. И какви са последствията? Какво се случва вече с живота и отношенията? В такива случаи, просто когато има такъв тип отношения, да, детето може да развие така бягство и гняв към майката, но то винаги е потъпквано от чувство за вина. Т.е. вината става много по-силна и тя става водещото в отношенията с майката. А и с когато другите има, хора? Разбира се, и с другите хора, защото дори да такъв човек да направи отношения с друг човек, то може да детронира майка си, т.е. да се отдели от нея, но модела, който той е свикнал да проявява, модела, в който е свикнал да живее това момиче, то автоматично се пренася върху партньора. И т.е. тя проектира този модел върху партньора, за да може да живее в нещо, което е познато, да може да функционира по познат начин. Други тип отношения, които
с майката могат да бъдат така наречената студена, контролираща майка. Майката, която е била емоционално липсваща, но през изискването. Mm-hmm. Тя присъства в живота на детето. Тя е свръхамбициозна и тя проектира върху детето, тя става нейната ракета-носител за сбъдването на нейните неосъществени мечти. Да. Тя става прекалено изискваща, прекалено контролираща, далечна. Детето започва да живее с мисълта, че аз съм добра, но не съм достатъчно добра, защото трябва винаги да правя и още нещо, и още нещо, и още нещо, за да задоволя желанията на моята майка. В един момент обаче, тъй като майката е дистанцирана и изискваща, самото поведение може да провокира много по-силен гняв и защитен механизъм в детето, за да може то да се отдели, да каже не, т.е. да избяга от нея. Но въпреки всичко, този модел ще бъде пренесен отново върху партньора ни, защото ако аз живея непрекъснато с мисълта, че аз не съм достатъчно добра, аз и към моя партньор ще се държа по същия начин, защото това е единственият модел, който познавам. А ако майката изцяло липсва поради някаква причина в живота на детето или от един момент нататък е изчезнала, имаш ли такива случаи в практиката си? Да, беше през едно момиче, което така в тинейджърска възраст, т.е. на 17 беше, когато бащата поиска среща, да. Защото тя беше започнала да развива едно... Тя първо много прилича на момче, тя се търсеше тази пропусната женственост по някакъв начин. Тя не знаеше къде да намери, защото всъщност тя беше отгледана от бащата и от баба си, неговата майка. И всъщност тази липсваща майка в един момент се оказа, че тя е... Отношенията между майката и бащата са били изключително драматични и майката е била тази, която си е тръгнала. Тя просто, детето е било много малко, когато тя решава да търси, да се отдели и да търси своето си. Тя е била много млада също така, когато е забременяла и когато е родила дъщеря си. И лошото обаче в този случай беше, че бащата, тъй като е бил много наранен от това отегляне на съпругата му, той изключва до степен, в която тя не само, че липсва физически в живота на детето, той изключва изобщо като фигура. Тоест, той говори за майката като за умряла. Mm-hmm. А това е да говориш за някой като за умрял, при положение, че този човек е жив някъде, е много грубо нарушение на тези вселенски закони. И всъщност това момиче беше живяло с мисълта, че майка му е умряла. А всъщност майката беше жива. А майката не е ли правила опити? Майката първоначално не е правила опити, но в един момент от живота тя все пак решава да потърси някакъв контакт, който обаче е бил забранен от бащата и от майка му. И всичко това, нали, сега не искам да става като лов на вещици, защото в крайна сметка това е една позиция на един ранен мъж, който е преживявал тази загуба много тежко и в един момент, за да не го боли него, да. Той е решил наистина да отстрани тази фигура като тумор на образование, без да знае всъщност, че това е една огромна грешка, която той прави, защото в психоемоционалното състояние на всяко едно дете, вътрешен свят, всъщност тази фигура на майка, тя винаги присъства, защото тя е присъствала преди тя да види баща си. Да. И всъщност бабата, колкото и да е била грижовна, да. И колкото да е била присъстваща за това дете, тя не може да замени тази връзка с майката, защото тя не е негова майка. И всъщност тогава, за да се нареди системата, трябваше да има изказване от страна на бащата, което беше много драматично, за него беше много трудно всъщност да признае, че той е бил изключително много наранен и в някаква степен детето става разменна монета между него и съпругата му. Понеже ни остана много малко време, финал на историята с това момиче, как успя да... Всъщност тя разбра, че майка ѝ е жива, което беше много драматично преживяване за нея. Минаха през обвиненията, но в работата ни всъщност тя трябваше да разбере, че това е било направено за нейно добро.
Нали, това е било най-доброто нещо, на което бащата е способен да направи. Всъщност той го е направил през неговата любов към нея, не защото искал да я нарани. И когато тази перспектива се обърна и тя всъщност се разбра и можа да се вчувства в това какво баща и също е изпитвал, нейният гняв към него намаля. Но не знам дали се стигна до това да се срещне с майка си, защото те прекъснаха терапията. Но имаше все пак някакво отваряне на ново случване. Много ти благодаря. Отново да припомним на нашите зрители, ако имате казуси или въпроси към Ава, на които търсите отговори, сте свободни да ни пишете на социална мрежа страницата на лично съобщение. Ще отговорим на всички вас, като гарантираме анонимността ви. Сега останете с новините по канал 3, след това социална мрежа продължава.